1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Здравейте хора, аз съм Бос и това е последното видео в този канал. Местя се поради аз не знам какви причини. Има малко проблеми с този канал. И ето го стария. И сега да се влезем в другия. Там ще се пише по друг. И си направих ново интро. Просто напишем паролата. Добре. И ето го канала, не знам защо сега не ми показва снимката, но абонати. Пак само че се сменя името, пък веки явно ще е интрото и така. Това беше всичко от мен и чао.